Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Нетрадиционно мястото за въведение на Минути за култура на телевизия Черно море. Но се досещате, в една от гримьорите съм на фестивален и конгресен център. Поводът повече от приятен, премиерата на една бродуейска пиеса, която за първи път се играе в България. И то под палката, режисьорската палка на Борислав Чакринов и Бургаския театър. Ваници прегърнаха точно този спектакъл «Да минеш под дъгата», в който главната героиня Джуди Гарлан, превъплатена от Тони Димитрова. Един интересен сюжет за тази, легендарна актриса и певица, която не може да проумее и да приеме звездния миг на дъщеря и Лайза Минели, която с кабаре пробива на световния подиум. И една пиеса, в която 49-годишната певица приключва своя живот, но всички я помнят като малкото щастливо момиченце, което изгрява в магьосникът от Ос, популярните песни, които тя оставила зад гърба си, този неен пети съпруг, който демонизира живота, защото е собственик на клуб, един пианист, който е неизменен като продължение на Джуди Гарланд. Това не е кратко за пиесата, но какво се крият зад ролите на тримата актьори? Асен Лозанов, звездата на Бургаски театър, Веселин Плачков, звездата, която успя да реализира Левски и не само това на филмовия екран, а и на театралните сцени, и тази Тони Димитрова, която продължава да ни изненадва. В следващите минути успях да разговарям с тях и предлагам мозайка от техните откровения. А те започват с Асен Лозанов. Ето така. Никакъв алкохол, никакви наркотици, нищо. Трябва да си във форма, нали така се разбрахме. Докато сме тук, аз определям правилата. Да. Ако беше сит, щеше да ми разреши. Нямаш. Да, да. Ай, на кого му пука, какво щеше да направи сит? И съжалявам, скъпи. Много мрази да говоря за бившите съпрузи. Винаги е сит или винаги? Е, не се дразни. Много си сприхав. Става заедлив. Да, всеки ще стане заедлив, ако постоянно му се налага да слуша за бившите. Е, добре де, ще си запаля свещи. Така се успокоявам. Ще си взема вана с мехурчета. Така се отпускам. А, сит така ли правиш? А, не. Сит не правеше така, но Винсент обичаше да взима вана, а? Какво ти казах? Ако не е сит, ще е Винсент. А, ти повдигна темата. Може ли? Не. Добре, ти командваш. Опитвам се да си представя Бургаския театър в новото летоброене без Асен Лозанов. Не мога да си го представя. Сигурно повече от 10, 12, 13 сезона е на Бургаска сцена. Колко станаха сцена? Ами, честно казано, аз така не ги смятам много често, но в момента, като по прости сметки, така 15 сезона вече сега пресметнахме с вас, че съм там. И така. Почти няма пиеса на Бургаска сцена, в която ти да не участваш. Но приятно изненадаш зрителите във Варна с ролята си на пианиста в «Да минем под дъгата». Как прие това предизвикателство от Чакринов? Ами как, аз така отначало не бях много запознат, нали, с историята и с това доколко ще е предизвикателство и за какво точно става въпрос. После, в последствие, така много ми хареса пиесата, много добре е написана и самата история на Джуди Гарланд, която е истинска история и затрогва по един начин. Интересна ми стана и ролята, и така, до сега не съм играл пианист. Аз така или иначе го играя, защото не мога да свиря на пиано, признавам. А ще те попитам, някога свирил ли си на пиано? Свирил съм на пиано, само че така чисто мои импровизации, без дори да знам нито една нота, просто е така сядам и почвам да дрънкам, обаче на някои мои приятели това им харесва и се забавляват с това нещо. Не само се забавляват, но ти просто се държиш правдоподобно като пианист. А има ли си желанието да свириш някога на инструмент? Ами честно казвам, не съм имал никога, не съм много музикален по принцип, въпреки че обичам и така мисля, че дори мога да пея правилно, но
с инструменти, никога не съм се докосвал до никакъв музикален инструмент. Умееш ли да се огледаш в лицата на публиката, в тяхната реакция и да си кажеш, да, днеска стрелях в десятката? Ами, то по-скоро това е до усещане, а не е толкова да се вгледаш в лицата на публиката, то когато се получили нещата, ти просто ги чувстваш, без да се вглеждаш в лицата. В този толкова богат театрален живот, има ли роли, които си отказал? Си казал, не, това не е за мен. Няма да направя този компромис, няма да вляза под кожата на този герой. Ами, в миналото, така, като бях по-млад, така да се каже, въпреки че още не съм съвсем стар. Млад си. Избягвах да го правя това нещо, защото мисля, че не съм имал право да го правя по някакъв начин. Трябва като по-млад и по-неопитен, трябва да приемаш всякакви предизвикателства. Сега обаче напоследък все по-често съм склонен да отказвам неща, които не са ми интересни и които мисля, че няма да ми донесат нищо така чисто емоционално и професионално и така. Това софийско момче, научи ли се да говори с морето, след като толкова сезона вече е в Бургас? С морето всеки обича да говори. Софиянците също много обичат да говорят с морето. Повечето го правят само лятото, аз го правя така и през другите сезони и ми е приятно да си говоря с него. Време ли да штурмуваш по-осезателно филмовия екран? Ами не е зле, аз имам желание, само че не знам, някакси така се стекоха нещата през времето. Затова трябва и малко амбиция да се положи, може би от моя страна. Никой няма да се сети така от нищото за мене, но имам желание, да. И затова. А какво е да делиш театралното пространство с две преживи легенди? Едната, която е била Левски, а другото, като е просто неуморимото песен момиче на България, Тони Димитрова. Виж, Левски за мен си е весо. Не мога да го възприема като легенда, защото ние сме от един клас в НАТВИС. Познавам го от вече 20 години и така знаеме си с него всичко. Тони Димитрова също ми е много близка приятелка от доста време. И така, и други общи неща сме правили с нея, но много ми е приятно, че събрахме така тримата, приятно ми е тяхната компания. Имаш ли някаква реплика, с която да приключа това мъчително интервю в Гримьорната от пиесата, която е много характерна за тебе? Ами така, сега ми е малко трудно да се сетам. Добре, след като ти трудно, веднага аз питам, лесно ли се минава под дъгата? Ами, под дъгата, според мен пиесата трябваше да се казва да минеш над дъгата. Тук мисля, че има лека грешка при превода, но може би по-трудно се минава над дъгата. А под дъгата, може би по-лесно се минава. Щастлив човек си, нали? Ами, не знам дали мога да го заявя категорично, това са... Заяви го, Вестно, заяви го. Добре. Не знам, на моменти се чувствам щастлив и доволен, на други моменти не. Това са нормалните неща от живота, предполагам. Затова ти желая още успехи и още варенски приключения. Благодаря ти. Имах ли изразимото удоволствие преди години да го интервюирам за първи път, преди да влезе в ролята на Левски? Шанс. После отново го снимах. Ето сега отново, но този път е в съвсем друга роля. Щастлив баща, но в същото време и последният съпруг на Джуди Гарланд. И тази Джуди Гарланд, която се превъплъщава от Тони Димитрова. Какво е да бъдеш съпруг на такава легендарна жена, актриса, певица от сцената? Тъй като в живота наистина имаш актриса, певица. Да, прекрасна актриса даже. Ви първо добър ден. Какво е? Много е хубаво. Това е едно много джазово представление, много вътре и е много приятен, истински театър. И като си горе на сцената, заживяваш там в едно друго време, на по-различни отношения. Да, но Веско, знам колко е важно
посланията, които усещаш и чувстваш, да ги поднесеш на публиката и тя да ти повярва. Да, то и ние си вярваме. Даже благодаря на Борито Чакринов, че така работи с нас и така, по такава плоскост не ни плъзна да съм един обикновен гадняр, който бута жена си да пее и да и взима парите и да е другира. За да, да. А той наистина си е обичал Джуди Гарланд. Наистина искал да й помогне и усложни образа до там, че е много хубаво. Може да се потопи човек много, много надълбоко в чувствата си и всички грешки да станат без да искаш, без да, да играеш гадняр, нарочен гадняр, а просто да е случайност, да се случва така. Успа ли да ровичкаш предварително в биографията на Джуди Гарланд, защото ти си последния съпруг, петия поред, да. И да промееш тестото, от което е заквасено, и ти какво правиш в това тесто? Ние доста говорихме за биографията на Джуди Гарланд, за това какво се е случило с нея, за това как този Мики Дин, с който тя завършва живота си, последния и пети съпруг, който е бил съдържател на клуб и в един момент му се предоставя възможност да живее до една такава жена, защото той е бил никакъв човек, някакъв обикновен. И да живее този живот и да се изживява като менеджер, като един гуру за нея, да й помага да се справя. И цялата му нелепост в страда и желанието му да й помогне. Много е, много пластово е. Така, щастието, което прозира на всичко това, се оказва, че се плаща много висока цена, да. За да бъдеш щастлив, за да минеш по тази дъга на щастието. Така ли го разбираш и ти? Да, и цената е била много висока и мечтите им да заживеят някъде там, тихо, кротко, скромно. Той така и не разбира до края, че всъщност на нея вече не се пее. Той е бута на сила да пее. А тя не е искала да пее. И той казва, а ти си Джуди Гарланд, ти трябва да пееш. Тя казва, ти кой обичаш мене? Обикновената тази жена или там тази, която виждаме на сцената, защото те са две различни, нали? Това е ясно. Да. Той всъщност ги обичал и двете, но е вярвал в себе си, че тя за да е щастлива трябва да пее, а тя била искала да бъде щастлива, само да е щастлива всъщност, независимо къде ще бъде. И когато вече не е правило удоволствие, не е правило щастлива да бъде на сцената, той просто трябва да я разбере. Може би това е стигнало до нас чрез тази пиеса. И ето сега с твоите признания, като камъни в твоята семейна градина. Успяваш ли да разбираш сега своята съпруга по-добре? Тази съпруга, която продължава да пее, но и да гледа отрочето ти. Да, аз първо, който е разбрал жените, трябва да му дадем някаква награда, нали, мъж, който е разбрал жените. Но до някъде си разбирам и Мариана, която много често ми казва, не ми се пее сега, не ми се излиза. Не искам да пее така, просто за да пее, да изкарам някакви пари, искам да... И аз почнах да я разбирам, между другото, на момент. И виждам, че като не се чувства добре, по-добре да не излиза да пее. Не се чувства творчески добре. Тя иска да пее някакви неща, които на нея харесват, които са, може би, едно друго поколение за едно друго време, актуални. Аз няма да сложа никога трикото, да се разголвам, за да и да пея по някакъв начин, защото е такава модата, за да бъда актуална и да изкарвам пари. Искам да пея за това да ни пее душицата и като ни пее душицата, ние натискам да пее. Ако твоят театрален герой се вживее в действителността и реши да вземе превес и да я не кара да пее на сила... Няма как да стане. Няма как да стане и другото, което е това, пак казвам, за едно от минало време, този спектакъл. Тези кабаретни, вариатетни времена, които аз много ги харесвам. Аз харесвам и формата кабаре, което му казват, е тогава представлението е било цяло шоу. Нали? Не е просто някой да излезе дистанцирано от публиката да изпее нещо. Са отминали и няма как да се случи в днешно време, а и друг темпоритъм имаме на живот, друго възприятие имаме на света. Много трудно може да стане, но истината е една, че наистина много често не разбираме човека отсреща и смятаме, че го прави щастливо в това, с което ние го познаваме. А може да не е така вече. Надявам се, Марианка да си иска да си пее. Две думи за партньорите ти на сцената. Един е бургаски шемец със софийски корени, а другата си бургазлийка до корена на душата си. Това са ми двама приятели по принцип в живота преди тая пиеса. Съвсем сме завършили заедно. С Тони се познавам от няколко години. Две години всъщност, по няколко, 2-3 години. И това са едни... Аз самото начало, като започна да се репетира това представление, казах, че това е като подарък. Това са
трима човека, които аз безкрайно много обичам от край време. Борислав Чакринов като режисьор, Тони Димитрова и Асен Лозанов, които са ми... Аз първо ги обичам като хора, като творци и да си бъдем заедно да работим. Това е приказка. Затова пиесата ви има успех и радвате публиката. Да. Включително и варненската. Това си позволявам от тяхно име пълен напред. Успех. Благодаря. Успех и не забрави никога този образ, който си направил, да не го принасяш в действителността. Няма. Обещание. Няма да обещаш, не се знае утре нещо мога да шегувам се. Разбира се, това е ясно. Хубаво е. Това бяха предизвикането откровение на Веселин Плачков. Очаквайте и Тони Димитрова. Вау! Съдбата така ме предизвикала, че не можеше да не се срещна с нея. То не бяха балове, не бяха концерти, не бяха светли сълзи, изригвания. И когато разбрах, че тя става и актриса, и то във Веселите Уиндзорки, и после играе Едит Пиаф, и последното заглавие, о Боже мой, Джуди Гарланд. Ако щеш, вярви ми, не повярвах, че това е възможно. И аз. Така, и затова те питам, как е възможно, че Кринов, този режисьор, ти да гласува такова доверие и ти да бъдеш тази емблематична легенда Джуди Гарланд и то в финалните години, когато на 47 години умира. Финалните месеци. И аз се чудя как ми гласувате и доверие Борито. Това е най-тежката ми роля до сега, защото наистина тази жена е много трудна за изиграване. Проумя ли? Да. Аре, песните ще ги направиш, това съм повече от сигурен. Пееш ги. Да. Ами те песните са най-лесната част, те не са и толкова много. Две песни, три песни. Но всъщност наистина беше много, много различна. Това е, ма едно нещо се повтаря по няколко пъти. Тя е зациклила в някакви, нали, желания за дрога, без зависимост. Тоест алкохоли, скандали и това е нон-стоп. Аз през цялото време викам, през цялото време съм ту любовна, пак викам, ту невръстенична, пак викам, ту имам, нали, искам наркотик, искам алкохол. През цялото време издевателствам над някого, а всъщност най-вече издевателствам над себе си. Нали, в смисъл, моята героиня издевателства над себе си, много ми беше тежка. Още когато прочетах ролята, като почнахме, викам, сега Антуанетке, тук ще видиш зор. Обаче Борито много ми помогна. Опитах се да я разбера. Изчетах доста неща за нея. Опитах се да я разбера. Това е тежък живот. Да, всъщност на пръв поглед много лъскав, а всъщност доста тежък живот е живял. Осъзнаваш ли за себе си, че твой живот никак не е лесен? Ти имаш другите наркотици. Да. Бургаската мъка и любов, дъщеря ти. Това не са наркотици. Мъжът, който трябва да бъде винаги до тебе, а не е до тебе. И сцената, която е неизбежна. Каква е цената на твоето щастие, Тони? Откъде да знам? Вече не знам. Кое е цената, кое плащам и кое не плащам. Със сигурност съм си платила висока цена за това, но аз не се оплаквам, защото човек не може да има всичко.
песните ми, концертите ми, театъра, Магдалена, моите близки хора, това са ми най-полезните наркотици на света. Добре, за другите не мисля. За другите не мисля. За мъжа до мен няма да ти отговоря нищо. По-добре, когато нещата не са добре, всеки да си каже, да си кажем довиждане. И така. Има една книга на Реймън Чандлър, Голямото сбогуване. Не беше нужно да е голямо сбогуване и дълго във времето, така че всичко е приключило. Знаеш ли, аз не съм неблагодарен човек. Мога да имам толкова, Господ ми даде толкова възможности и аз съм благодарна. Опитах в театъра и много ми харесва. Имам си моята си сцена, имам си колегите, имам си песните, имам си детето, което сега се справя сама, защото тя е студентка. Всъщност, какво ми липсва? Какво ми липсва? Не ми може би ти липсва дъгата, над която трябва да миниш или под която се провираш всеки ден? Ами аз се провирам, ама това не носи промени в мен. Не, шегувам се. Да, моята си работа е един вид дъга. Всеки ден се провирам и се връщам и се провирам. И тя наистина си е шарена, наистина е пълна с шарени емоции, шарени срещи. Какво повече да искам? То не ти не си позволи да ти искаш и София и да се прехвалиш там да живееш. С това ли си обяснявам силата на твоето обществено присъствие, бургаските ти корени и това, че морето е винаги на един поглед от тебе. Ти потъваш в морето и то потъва в теб. Морето все още е пред мен всяка сутрин, когато се събудя вкъщи. Все още не е застроено така, че да не го виждам. Виждам го от двете си страни на прозореца. Не, това е личен избор. Това, че съм решила да остана в Бургас, не го считам за геройство и вече не, тя реши да остане в Бургас, това вече е голямата работа. Не, това е моят личен избор и никой не ми дължи благодарност за това. Просто искам да съм си бургазлийка и там да живея, а не да се водя бургазлийка, пък да живея в София. София не ми липсва, в смисъл не съм решила, не съм отишла да живея там, щом до сега не съм го направила, защо да го правя от тук нататък. Харесва ми София, скоро бях една седмица и скарах там. Но не е моето. Не е моето. Прекрасни хора срещам и там, с хубави срещи, хубави приятелства, хубава публика, но аз си предпочитам Бургас. И не знам дали Бургас е вдъхновение, никога не съм правила, ама Бургас е това или онова, или трето, или пето. Всъщност, бургаското усещане, то не се описва с думи, то се усеща със сърцето. Не, но ти имаш и варненско такова чувство. Нека за финал да споделиш и него отново и отново, защото във Варна много те обичат. Еми, то е взаимно. И аз ги обичам. Аз истината е, че винаги съм го казвала и сега пак няма да го пропусна. За мене варненската публика е наравно с бургаската. И когато кажа Варна, все едно си казвам Бургас. Наистина тук съм си, толкова ми е хубаво, не правя разлика, въобще не правя разлика между цялата тази територия, която описва морето. Навсякъде се чувствам прекрасно. Аз съм си воден човек, морски, речен, като ти да горе около реката голямата, там пак се чувствам супер. Варненци са прекрасни, аз винаги съм искала да им харесвам, да им се харесам, защото те не са хора, пред които можеш, абе те не обичат фалша, пред които можеш така да претупаш нещата. И има едно специално усещане, винаги искам да бъде много хубаво и правя всичко възможно да бъде хубаво, защото много е по-лесно да пееш, да правиш това, което харесваш, пред хора, които харесваш. За финал, затвори очи и нека репликата, която искаш да изстреляш от вашата постановка, да минеш по дъгата, да настигне зрителите на Минути за култура. Нещо, което Джуди Гарланд носи дълбоко в себе си, ти ще го промяла и става и твоя истина. Независимо от паданията, които тя е имала, независимо, които и аз съм имала, ма не чак такива, възходи, тя винаги до края си е останала едно малко наивно момиченце, на което някъде там в детството, когато е била на 15 години, е прекъсната от детството, за да стане възрастна и известна. При мен такова нещо няма, но каквото и да се случва, преминало е през бури, през наркотици, алкохоли, какво ли не, скандали, побоища, най-вероятно.
Но тя е запазила детското себе си. Нещо, което аз също си мисля да не губя никога. Детето в себе си. Запазиш детето в себе си, някакси по-ведро гледаш на живота, по-ти е чиста душата и по-рядко позволяваш да се омърси. Тук Тони Димитрова си отваря очите, аз се прегръщам и целувам вместо вас. Това морско момиче на България, като Варна безумно обича. Чудо. Аз също. Убеден съм, че не само богоизбраните, които гледаха спектакла в зал 1 на фестивален Никорезен център, ще аплодират тези минути за култура, но и вие, които за първи път чувате тези откровения, аз съм сигурен, че ще проявите любопитство към този спектакъл, който успешно обикаля България. Аз с удоволствие разговарях и с Асен Лозанов, и с Веселин Плачков, и с Тони Димитрова. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес, уважаеми телевизионни зрители. До утре по същото време. Така обичам да казвам.